Здравейте, дами и господа, аз съм мистер Тедпол и днес ще играем EA Sport UFC. Точно така. Чакаме да загрузи. И ще продължим откъдето бяхме стигнали. Чакаме. Така, ето я играем. Да видим. Така. В този епизод ще се опитам да отворим кутията. Ще направим сега една игра и ще паузирам клипа, ще стигна до кутията и ще отворим. Две битки всъщност. Кутията една е малко. Лаги! Добре, знаеш защо почва да снимам така, започва да лаги. Което е тъпо. Бум! Yes! Бум! За сега май на този нямам изпуснат. Yes, браво! Перфект! Не! О! Бум! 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 Това било е. Та игра е моя. Пам! Пам! Приключих курс този. Александър Астасай. Защо две звезди? Аз направо го попилях. Continue. Предлагайте игри в коментарите, на които да снимам. О, този има 840 хелт. Това ще е интересно. Със сигурност. Мисля, че Александър ще се справи. По 9. С 9 демик с блок. Дали бе? О, даже и без блок прави по 9. Айде бе. Бум, yes. Пак е повече. Пак е на повече кръв от мен. Добре, сега на по-малко. Доста по-малко. О, този е изи. Този е изи пизи. О, 213 демик. Патка. Добре, гуд. Така сега ще му източа доста кръв. Той ме бие. Бум, бум. О, не брат, сега е мой ред. Бум. Още един. Не брат. Бам. Бум. Така, той е рип. Там притръсването ще го убия. Бум! О, challenge complete. Дайте още да изиграем. Другите две ще ги заиграя зад кулисите. О, този е с 300 и няколко демечи горе-долу. Хелт, извинете. Повече от мен. Също така имам играта под 17 брат, където не да искате да съм на... Имам Тил, Дуер, Нойер, Пак и Тимов, Дуер, Данайер.
Да, няма вече 93 май беше. Айде бе! О, лито сколко! О, аз съм рип. Вие знаете ли го това? Аз държа блока! Уоу, добре. Не. Добре, сега. Браво. Не. Те го загубих. Може да не съм го загубил. Горе-долу изравних си хелта. Не. Малко хелт. Добре бе, бах ти бъгъл. Гледай, ръката му ще мине още малко през мен. Ай, сега те видим, бе. Дъбълак. Тъпърлак. Континю, хайде, да мажем тъп. Добре, хватката ми е. О, сега колко ще го източа. Не, това не е честно. Това просто не е честно. Дай го е, браво е. Струва това, бе? Как ти струва и това аркео, бе? На едно аркео, ме. Вече не. Ей, колко бързо се хелпа. Колко бързо се хилва. Няма ми правиш хватки. Бум. Охо, сега ще му направя хватки. Нарочно ще изчакам. Бум. Перфект. Гуд. Сега един ткат. Трябва малко да се хилни. Как. Давай, брат. Аз те чакам да се хилниш. Вземи това. Ай, вземи това и край. Три звезди. Напишете ми в коментарите защо са ми парите. Тези две битки ще ги изиграя в пауза, на пауза, извинете. И ще се върна за кутията. И така, хора, реших да снема и тази битка, защото вижте това на колко хелт е. 944. Вау! Това ще бъде интересна битка. Това не е ли Антон Джошуа? Не. Също Антон Джошуа не е един от любимите. И много ме чух. По-леко е батър. Три пъти повече хелта от мен. Не трябва да се прави. Уау, тук го доджнах. Добре, сега ще му източа доста. Добре, тук имам някакви надежди за матчът. Добре, тук сега може би ще го взема. Не, добре,
как ще ми удари крака? Не е честно просто. Ремарч. Това са 944. Два пъти повече от мене. За малко ще да го бием. Оле, за малко. Айде бе, не ми се пази бе. Защо така лаги, като го хвана на хватка? Много FPS рип. Тежко FPS рип. Пишете ми дали искате да правя лайв стримове. О, добре, това беше прекрасно. И това също. Горе-долу на една кръв сме, сега аз го източих доста. Добре, няма да охващам микрофона, защото ще стане бавно. Може да се приключи всичко. Но не е късно и сега, бум! Добре, ще го хвана. Доста много точи. Добре, тази битка е моя. Вземи си и това. Бум! На едно, бум! Айде, хубаво ли те сега ти да умреш? И сега нека да хвалим заедно света. Дано да ми даде някакъв нов герой. И като е пълно ставим ела и си вземи. Бум! Бум! Много нови хватки. Герой? Не. Добре. Те се включват много доста големи левели. Добре, тук мисля да приключвам с това видео. Аз бях Мистер Дедпул. Не забравяйте да се абонирате за моя канал, да лайкнете клипа и до следващото видео.